Е, не е като Петърница. Що е Петърница, какво му е лошо? Какво има там? Пиши ли някой път? Да, какво ще търсим? Какво ще търсим? Ако говорим за майка живота, трябваше ли му? Си е Петърница? Да. Петърница. Дали ще почнем вече... Курортно селище, да видиш. Живот. Ком магаре. Конове. Конове. Цяло и 2 км до манастира. Тук има една пътна чардака. Мегана чардака. Тук има много механи, е още една. Кайзера. Да, пък каква е Кайзера? Кайзера. Каута. Уши има шкембето горещо. Една при каута. Прекрасно. Големи са чубани. Баба стана. Чай, че тук има такова. Е, бе, това го направя, бе. Не, той си пусна ме, гача човека, той си забива. Когато забив? Не, бе, не, а, давно го пусна, бе. Те ли, бе, че? Давно, аз колкото е 100 метра повече. Що така го пускат в завоя? Като някой като завият и след той чак. Да, има и такива. Той е много голям. А ви решаха, той е дълъг. Смете, още не сме излезли. Ти няма да излезли. Аз показвал ли съм ти къде идваме? Да, на... тук е вляво накъде беше. Е, там понтът. Да. Сетих се вече. На края на годината. Да се вижда. Е, къде? Да. Е, тук на идваме, шарената къща. Е, там, да. Е, там, да. Жълтата. Тук идваме за една вечер, края на декември месец. Нищо казва ти, че идват. Просто казвам, в тази къща през нощуваме. Не бе питам, предусвам. Механа мерак. Е, го троянския манастир. Те. Ние ще спрем на другия паркинг. Долу. Да. Долу на широкото. Ще спрем тук, ще им давам 2 лева. Или 3 лева го направили. 3 го направили. 3 лева за ден. Да се го ползват паркинга. Много хора има. Ей, тук ще дойдем. После да едем. Ако искате, де може и не. Ето или? Да. Ето на триката. Ето на триката. Ето да не повярваш, се разминиш. Да политика да се разминат ли? Чай да видим къде ще спрем сега. Днеска си има хора. Днеска, бе, а са че...
Еми то времето. Времето позволява. А, има място. Място да искаш. Айде или да спра? Не, сега е преди това. Ти е реса. Тама не там ще изпекая. Ти като на място, какъв да дам? Маркираш? Не, да сме само ние. Майко, давай ми шубата. Що е то толкова? Е, чака.